краката на двамата футболисти. Пламен Крумов пробив от дясно, след което Пламен Илиев се намесва. При първото положение Деяна ми се струва, че по-скоро прекалено лесно падна Георги Андонов, въпреки което бе центриране отляво. Излезе в тъч. Преди малко това в беси феновете в Стара Загора. Фактът, че Елио Мартинс беше в наказателното поле, с нищо не предизвика Пламен Илиев да го блъсне в гърба. Абсолютен късмет за Пламен Илиев, че не получи жълт картон за тази глупост. Изпусна си нервите младия вратар на Левски. Той между другото има склонност към по-емоционални действия и трябва да сработи с него в тази посока при всички положения.